Програмата Lean Champions допринася за ефективното въвеждане на стандартите за ПТС и автономна поддръжка в шприцовия цех, като виждаме повишена мотивация в екипите, които са ангажирани с въвеждането на тези стандарти в шприцовия цех. Машините произвеждат продуктите, но хората създават културата, която движи подобрението напред. По време на среща номер 4, участниците в Lean Champions посетиха Coastal Bulgaria Automotive и видяха как развитието на процесите започва с развитието на екипите. Истинското учене се случва там, където хората задават въпроси, споделят опит и търсят по-добри решения заедно. Всяка добра система започва с хора, които са готови да наблюдават, да анализират и да подобряват средата около себе си. Затова Lean Champions не е просто обмен на добри практики. Това е общност от хора, които развиват производството заедно.